края на октомври фермери от България посетиха завода на италианската компания за производство на комбайни Лаверда в Италия по покана на нейния официален представител у нас – фирма Opticom. Любезните домакини посрещнаха българската група с българското знаме, закачено редом с италианското. С персонал от 450 души, заводът в Бреганце произвежда самоходни комбайни в продължение на повече от 50 години. Сертифициран по стандартите за качество на ISO, сегашният комплекс от 22 хектара е открит през 1979 година. От началото на сътрудничеството с АККО, производството на комбайни е почти удвоено и с добавянето на нови модели комбайни се намира пред ново значително увеличение. Последните инвестиции в завода доведоха до цялостна реорганизация на снабдяването и производствения процес, включително инсталиране на роботизирано заваряване и нова монтажна линия за хедери от световна класа. Днес заводът произвежда годишно 1500 комбайна. От Лаверда са горди с това, че над 80% от компонентите на машините се произвеждат на място, което гарантира високото им качество. Оборудвани с 4 високотехнологични лазера, всяка част бива изработвана прецизно и качествено, като всеки компонент минава задължителен контрол на качеството. Конвейерът, където се сглобяват готовите вече компоненти, изключително впечатли фермерите и те се увериха, че при зърноприбиращите машини на Лаверда няма компромис с качеството и сигурността. Всеки готов комбайн минава задължителен тест на всички отделни части преди да излезе от завода. Фермерите останаха много впечатлени от целия производствен процес в завода на Лаверда, както и от безупречната организация в сервизния център. Домакините от италианската компания бяха подготвили и специална презентация на новата серия зърнокомбайни Лаверда М400, включваща два високопроизводителни модела. Те ще бъдат топ машините на щанда на компанията на изложението Агритехника в Хановер от 15 до 19 ноември. С какво ново Лаверда ще впечатли зърнопроизводителите? На първо място, моделите с нов по-икономичен двигател Sisu Power, отговарящ на новите норми Евро 4. Увеличеният ъгъл на увършаване на 120 градуса, новата хидравлична трансмисия, увеличеният обем на шнека, подобрената видимост в кабината и не на последно място, новият динамичен дизайн са част от характеристиките на комбайните от серията М400. Има нови разработки и при хедера, който разполага с системи за автоматично нивелиране и за страни плаване по време на жътва. Също така, моделите от тази серия са оборудвани с борткомпютър с тъчскрин дисплей, чрез който операторът на машината управлява всички работни процеси. Системата има и други важни функции, а именно известяване при открит проблем и възможност за проверка на всички системи на комбайна. От Лаверда подчертаха, че новият монитор повишава значително продуктивността на комбайна и е изключително полезен на фермерите в тежките месеци на усилена жътвена кампания. Лаверда са помислили и за по-малките стопанства. За тях най-подходящи са комбайните от обновената серия М300, която е в две версии. Първата включва модели без втори барабан и без приемен битер, а при втората комбайните са с втори сепариращ барабан, който допълнително отделя зърното от сламата и така повишава ефективността на сламотръсите. Посещението на завода на Лаверда в Италия убеди българските фермери, че това е една от най-важните и стратегически инвестиции на концерна АККО, в който качеството на производството и добрият сервиз са издигнати на първо място. Именно тук компанията е обособила и своя център по усъвършенстване производството на комбайни и произвежда четирите марки, които притежава. Скоро се очаква да отвори врати и новият клиентски център, в който ще са обособени зали за срещи и презентации, както и музейна експозиция.